Здравейте! Аз съм Цвети. Понеже наближава Коледа, всеки човек би искал да се даде коледно настроение. Затова аз реших да ви представя един малък, бърз и интересен номер. За целта ми трябва един балон, който ще го надуем. Слагаме средството в балона и започваме. Надув, надув, надув. Надув, надув, надув. Крайният резултат се получава това. Понеже имам вълнен пуловер, започваме да го натъркваме. Той се наелектризира, слагаме го на това място и той остава.